Лятото фактически свършено с фен, така че тогава вече наистина няма да имам никакви пречки, но аз се надявам още зимата да се случи това нещо. Ти Макларен даде ли ти някакви гаранции, че след като иска да останеш в оборот, ще бъдеш титуляр или нещо такова? Никакви гаранции не ми дава. Той ми дава гаранция от 3 години. Си говори някакви неща. Вече да ми дава гаранция, няма да му повярвам така или иначе. За мен няма значение. Важно всеки мач, който играта показва на какво съм способен. И се надявам така до зимата да има, наистина да има вече развитие, защото вече съм, чувствам се готов да пазя и вече трябва да наистина запазя на някой отбор. Дали ще Твен, дали ще ПСВ Айндховен, дали ще Аякс, дали ще някой друг в отбор Холандия или в някоя друга държава, вече крайно време почна пазя. Разочарован от Стив Макларен? Не, съм разочарован, но все пак сега фактически имах възможност и наистина цената, която дават ПСВ Айндховен е доста голяма. Аз бях учуден, нали, все пак съм на 21 години. Дават 1,5 млн евро за мен и да ме откупят от Ливърпул. Рафа се съгласи, Рафа Бените, всичко беше наред и в крайна сметка аз бях готов вече да отивам на подписване. Той 2 дена преди това каза категорично няма. Ти си наш футболист, ние ще пробваме да те купим и така нататък. И мен ми стана много странно, предположение, че той не ми дава шанс да пада, но аз съм футболист, Твента им плаща в момента, аз нищо не мога да направя, така че до зимата поне съм там, вече свърши така не, че трансферна прозорец, няма какво да правя. Че тренерът на ПСВ Айндховен ти обещава титулярно място, когато е разговарял с теб. Ми да, аз по принцип аз няма да отида там, ако естествено титулярното място, аз трябва там да си го завоювам, но не е доволен това, което говорихме от титулярния страж. Има трима вратари и това, което говорихме, зимата ще се освободи от тях и вече аз ще отида и естествено дай Бог всичко е нормално да запазя там. Как ще изкараш тия месец до зимата в Твенте, след като не си доволен там? Аз съм професионален футболист, те ми плащат заплат. Ако нямаше ПСВ Айндховен, имах само Твента цяла година, така че аз за това нещо се чувствам щастлив. Пожелавам си да бъда само жив и здрав. Всяка измина тренировка ще тренирам все по-добре. Няма показан разочарование, мен това ми е работа. Аз съм професионален футболист, не мога да сърда на никой. Така е предсигнал, така е направил. Нищо не мога да кажа.